Show. Yo, what's up? It's Harry Romero, and you're listening to Club Beats. Check it out. Слушайте Club Beats Radio Show с Козловски по Радио Нова. Добър вечер, това е Радио Нова. Вие слушате новия епизод на седмичното предаване за клубна електронна музика Club Beats с водещ мен Светло Козловски. Днес ще слушаме микс, в който съм включил хаус парчета от автори като Liam Dog, Nausicaa и Jay Bird. Освен, че ще слушаме музика, ще ви разкажа и за ролята на изкуствения интелект в създаването на музика, за новия лейбъл на Swedish House Mafia и за предстоящата резиденция на Карл Кокс в чисто новия и най-голям клуб в Ибиза. Достъп до нашите нови, а и до предишните ни епизоди може да имате съвсем безплатно и по всяко време, ако намерите и последвате нашата страница във Facebook, както и канала ни в Telegram, които носят името Club Beats България. А сега е време да дам старт на днешния сет с Роланд Кларк, Марк Найт и Джеймс Хърт и техния трак Get Deep. Хайде увеличете звука и да започваме. Are you supposed to bob around the fake ones, around the ones that say they know? What the fuck? They know what is what. They don't know what is what. They just strut. What the fuck? They know what is what, but they don't know what is what. They just strut. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck?